Здравейте! Вие сте с пилотното издание на новото предаване за технологии и наука Tech of News BG, създадено от новинарския портал of News BG с подкрепата на технологичния сайт Pixel Media BG. Аз съм Николай Богданов и в следващите няколко минути ще ви представя най-новото от света на технологиите и иновациите. В днешното първо издание на предаването избрахме да си говорим за мрежовата неутралност. Един от основополагащите принципи на интернет, който беше застрашен след приемането на новата европейска регулаторна рамка в телекомуникационния сектор. Ще представим и най-новите тенденции в гейминг технологиите, ще ви разкажем за възхода на криптовалутата, както и за най-новата мания в развлеченията, състезанията с летящи дрони. Накрая на предаването ще обърнем поглед към бъдещето, където човечеството ще добива ценни ресурси от астероидите. За повече подробности останете с нас. Едва ли мнозина си дават сметка, но днес в телекомуникационния бранш се води битка, която може изцяло да промени начина, по който използваме глобалната мрежа и цялостната ни представа за това какво е интернет. Едно гласуване в Европейския парламент от края на октомври разбуни духовете в технологичните среди и предизвика критики на онлайн компании, академичните среди, неправителствения сектор и редица експерти, сред които и създателя на The World Wide Web Тим Бърнърс-Ли. Става въпрос за приемането на нова регулаторна рамка в телекомуникационния сектор, с която евродепутатите направиха редица важни промени, включително и отпадането на роуминг тарифите. Това, което предизвика острата реакция на онлайн бранша и на редица водещи световни издания, беше обаче въвеждането на тъй наречените специализирани услуги, които ще могат да се достъпват с по-висока скорост, ако си платят. Проблемът е, че по този начин промяната на практика нарушава един от основополагащите принципи на интернет, а именно мрежовата неутралност. Мрежовата неутралност на практика означава, че интернет доставчиците са длъжни да ни предоставят достъп до всички интернет сайтови услуги, без да ограничават някои от тях или да приоритизират други. Залегнал още при възникване на World Wide Web, този принцип ни гарантира, че ще получаваме от нашия оператор достъп до цялата глобална мрежа, а не до някаква орязана нейна версия, според интересите на конкретен доставчик. Именно на това днес дължим съществуването на такава отворена информационна мрежа, каквато е интернет, с всичките й предимства. Телекомите от години се опитват да подкопаят този основополагащ принцип и желанието си да ограничат влиянието на онлайн корпорациите, които все по-осезаемо изяждат приходите им. Проблемът е, че това на практика превръща мрежовата неутралност в заложник на мащабна битка между компаниите от двата технологични сегмента, всички последствия за крайните потребители на интернет услуги. И докато в САЩ Федералната комисия по далекосъобщенията потвърди намерението си да запази неутралността на мрежата, въпреки атаките на операторите, то в същото време на Стария континент евродепутатите отвориха вратичка към нарушаване на този фундаментален принцип. Една от най-големите загадки в технологичния бранш беше разкрита преди дни, когато технологичният портал Gizmodo съобщи, че знае отговора на въпроса кой е създал виртуалната валута биткоин. Медията провела независимо разследване, което я е отвело до дома на известния австралийски бизнесмен Крейг Стивън Райт, на когото според журналистите дължим появата на биткоините. За незапознатите, биткоин представлява нов тип виртуална валута, която е напълно децентрализирана и независима от която и да е компания или държавна институция. Тя може да се създава от всеки компютър чрез изчислителен процес по криптиране, наречен добиване или на английски майнинг. Горната граница на добиване на биткоина в световен мащаб е 21 милиона. Днес тази криптовалута се използва от хиляди хора по света, а все повече стартиращи фирми се занимават с нейното търгуване. Остава си загадка обаче кой е нейният създател, като всичко, което е известно до момента, е неговият псевдоним – Сатоши Накамото. От Gizmodo твърдят, че разполагат с неопровержими доказателства, че това е австралиецът Крейг Райт, който е създал биткоин с помощта на починалият преди 2 години американец Дейв Клайман.
Самият Райт обаче отказва да говори с медията и да потвърди участието си в разработката на една от най-новите платежни системи в световен мащаб. Междувременно, цената на биткоина през последните месеци продължава да расте, достигайки $439 и мнозина се питат, докъде може да достигне тази валута, независеща от нито една централна банка. Speaking about the gaming gears, Strix of course would be the #1 choice for the gaming usage. I will use this kind of term such like when you are in the games, you want to be the king, you want to win the games. Of course, for the Strix would be the best choice. But when we talk about the Republic of Gamers, of course, Republic of Gamers at the beginning is actually starting from the overclocking, so it actually representing for the extremely performance. So in a short word, it's more like the kings of kings. For the Echelon, it's actually in the same level with the Strix series, but the Echelon is more aimed on the shooting games and for the army lovers and for the gamers who loves this kind of games. For Republic of Gamers keyboard, we estimated for the Bulgarian will be launched in the next year Q2. The reason it takes a longer time because we actually receive a lot of end users feedback and asking when we will have a Republic of Gamers keyboard. But to make sure that will be the best of the best, so it took a little bit longer to hit the market. But we are pretty sure we will hit the best performance for this product. We actually right now is in the final fine-tune stage for the Sparta. We expected we'll hit the Bulgarian market in next year Q2, just with the ROG keyboard. The onboard solution, especially like mentioned on our ROG motherboard, is absolutely fantastic. But why we need a discrete sound card is easy to tell. For example, with a discrete sound card, we can have the isolated signal operating, and we can have the better power control on the card. I know a lot of people will take a compare with our good friend from Green, but we use those because for the 7.1 it's quite difficult to make a real multi-channel sound in the headset. But we choose a different approach compared with other brands. For example, we use a USB direct connect, so this makes the true multi-channel compared with the other brands using the analog. This is the main difference. And also for the 7.1, you actually, for example, in the games, you can listen more carefully by distinguish the different sounds and from the different direction. This is a major benefit for the gamers. Besides the previous, say, the Strix, Echelon, and the Republic of Gamer, we also got a new series which we named as Cerberus. The Cerberus is for the most ancient level, but when we say the ancient level, it's just because it's related. It's still the high end for the high cost and the performance ratio. For example, for the Cerberus, in terms of keyboards and the mouse, for the keyboards, we think the most important thing is back to basic. For example, in this range of the product, we introduced the full rubber foot, and also there's a metal plate in the back. Also for the anti-splashing function, it also can help our product to become loyalty to our users, and it can last long for their gamers usage. And for the mouse, because we think like for the long time usage,
The comfortable is the most important thing. So in this kind of range, we focus on these basic functions. In terms of headphone, the Cerberus headphone is aimed on not only game on the home, but also you can to listen to the go, because for the multi-function, you are not only able to connect on the PC when you are playing gaming, you can also just directly jack on your smartphone and enjoy the music. For Cerberus, it will be available in the beginning of December, and we're really looking forward to see how end user feedback from the Bulgarian. And for the Strix, right now you can see we already have the product in the market, and for the Republic of Gamers, we will try to make sure once it's available, and Bulgaria will be our first option to launch it. Новите мишки и слушалки за професионален гейминг от серията Strix Nasus вече се оценяват от гейминг общността като тазгодишното явление на пазара на геймърска периферия. В характерния си стил компанията залага на редица иновации, които правят изживяването по време на игра още по-качествено и помагат на геймърите изцяло да се потопят във виртуалния свят. Ето какво споделя за серията един от най-добрите играчи по League of Legends с псевдоним Morning. Те успяват да го постигнат, защото живеят и дишат с игрите, част от геймърската общност и се учат от нея. Симулирали са безброй гейм сценарии и са съобразили Strix с тях. Иновативните слушалки Strix 7.1 се открояват с пълноценен сараунд, възможност за контролиране на звука за всеки канал и разполагат със собствена USB звукова карта, която леснява значително управлението на аудиофункциите по време на игра. Моделът изчиства 90% от околния шум, позволявайки на геймерите да се потопят изцяло в атмосферата на играта. 4 вградени профила, слушалките могат лесно да се настроят към всякакъв тип играчи. Отчутъри, в които чуването на стъпки от приближаващите се противници може да се окаже от огромно значение, през състезателни симулатори до ролеви заглавия. Геймърската мишка Strix Claw е определена от мнозина като най-доброто такова устройство за First-Person Shooter игри. Иновативният оптичен сензор гарантира прецизно управление, а лесният интерфейс за настройки с 3 програмируеми бутони и вградени режими позволяват на геймерите да носят своите предпочитани профили за игра навсякъде със себе си. Именно възможността за максимално синхронизиране на устройството с личните предпочитания на геймера е това, което привлича все повече професионални играчи в Strix Claw, а излизащия потъгъл кабел придава допълнителна стабилност на движенията, която липсва при други геймърски модели. Че летящите дрони напоследък стават все по-популярни, едва ли някой може да отрече. Всички ние сме виждали симпатичните машинки с 4 или 6 перки да кръжат над концерти, спортни мероприятия или други събития. Това, което мнозина все още не знаят обаче, че те са на път да поставят началото на най-новата спортна дисциплина – състезания с летящи дрони. Става въпрос за надпревара по предварително уточнени трасета с специално създадени високоскоростни дрони и очила, чрез които пилотите виждат картина от камерата на летящата машина. Забавлението е гарантирано и повечето състезатели споделят, че се чувстват като супергерои. Иновативният спорт все още прави първите си стъпки по света, като миналият юли в Калифорния се проведе и първото национално първенство на САЩ с 120 участници, като победителят беше австралиец. Великобритания, Франция и други страни също стават домакини на подобни мероприятия, а в средите на дрон ентусиастите даже започва да се говори за международна лига. Повечето пилоти са категорични, че правят това за забавление, без каквито и да е планове за професионална кариера като състезатели.
И от състезанията с дрони насочваме вниманието си към една друга надпревара, само че в дълбините на космоса. На науката отдавна е известно, че в много от астероидите, обикалящи между орбитите на Марс и Юпитер или на други места в Слънчевата система, се съдържат огромни количества ценни метали. Злато, платина, желязо и други материали могат да бъдат открити на реещите се небесни скали, при това на самата им повърхност, което ги прави много по-достъпни, отколкото са тук на Земята. Причината е, че там те не са били подложени на въздействието на гравитацията, която да ги избута дълбоко под скалната маса, както е станало на нашата планета. Според някои проучвания, достъпът до ресурсите само на няколко астероида би могъл да доведе до сериозни трусове на пазара на ценни метали и до мащабни икономически промени. Това би спомогнало също и за евентуалното поевтиняване на изчислителната техника, както и за по-лесното колонизиране на Слънчевата система, тъй като материалите за изграждане на отдалечени човешки колонии биха могли да се добият в близост до локациите им, вместо да се транспортират от Земята. Някои компании изглежда вече са решили да открият начин за добиване на ценните ресурси от космическите скали, а от този месец те са с още една крачка по-близо до осъществяването на този план. Причината е, че в САЩ беше прият нов закон, наречен Акт за космическата конкурентоспособност, който регулира добиването на ценни метали в космоса. Нормативният документ, който е първи по рода си до момента, вероятно ще бъде последван и от подобни закони в други национални законодателства, което неминуемо ще доведе и до международна регулация на сектора. Единственият съществуващ международен документ по темата към момента е договорът за космическото пространство от 1967 година, подписан от над 100 държави, който обаче оставя доста възможности за свободни интерпретации по въпроса за усвояването на космическите ресурси. А след неотдавнашните успешни тестове на новите ракети на компаниите SpaceX на Илон Мъск и Blue Origin на Джеф Безос, по всичко личи, че тепърво предстоят интересни времена за частните космически предприемачи и богатствата на астероидния пояс вероятно ще бъдат една от целите им.